Би ли се представила накратко? Да, казвам се Ани Златева. А, Преподавател съм по различни видове изкуства. Честно казвам, преподавам в два университета, в Академията за музикално, танцово и изобразително изкуство в Пловдив и тук в Тракийския университет. Изкуството ме е привличало от дете и започнах да се интересувам от скулптура още в художествената гимназия. Всъщност първия ми досек с глината ми каза, че аз това ще правя през живота си и наистина с това се занимавам и до сега. Какво ти вдъхнови за конкретната форма, върху която си работила в рамките на симпозиума? От известно време си мисля за птиците, много си мисля за птиците, за това колко разнообразни са те като форма и способността им за летене, на която човек винаги се е възхищавал и към която винаги се е стремял. Откакто съществуват хората, те се опитват да измислят какви ли не приспособления и летателни апарати, които да им помогнат да се почувстват като птици. Още като започнем от легендата за Икар. Именно. А, имаш ли предварителен план или оставяш природата да те води? Задължително трябва да имам план. И тъй като освен природата, нали, виждате, това е една доста вертикална работа, творба. И тя изисква сериозно конструктивно подплатяване. Т.е. първо трябва да се изгради стабилна конструкция, така че да сме сигурни, че хората, които идват тук и да снимат с нея и застават до нея, няма да пострадат. А какво според те прави този процес различен от работата в студио или галерия? Работата на открито, както вече казах, тя е усещане за свобода, връзка с природата и по съвсем друг начин усещаш себе си. Когато работиш на открито, го правиш с лекотата, с която децата си играят. Нали, намираш материалите и ги свързваш в нещо, което да се получи добре. Добре, благодаря много за интервюто. Моля.